Здравейте! Намираме се в село Строево. Тук зад мен е гробницата, тракийската гробница, а това до мен е Тодор Тодоров, археолог, който се наема с нелеката задача да съдейства да се предаде гробницата на общината, за да може да се продължи работата по нея. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Разкажете ни накратко за историята на гробницата, както и какво предстои от тук нататък. Това, което виждате тук е антична гробница, датирана от края на първи, началото на втори век. По всяка вероятност в нея е погребан тракийски аристократ с семейството му. Има два гроба на възрастни и един гроб на дете. Гробницата е открита случайно 1950 година, когато е трябвало да бъде прикарана от тук улица, точно в средата през нея да мине. Тук се е намирала могила с 150 метра в диаметър и 6 метра висока, върху която е имало 5 къщи. Могилата има няколко имена. Едната е Змей могила, другата е Чунова могила, защото най-големият двор върху самата могила е бил на семейство Чунови. Когато стигат, гробницата е намерена около 30 метра от южната част на края на могилата. Представлява гробно съоръжение, което е ориентирано по 4-те посоки на света, типично по тракийски обичай, входа е от юг. Интересно е, че това е една от малкото подземни гробници в България, почти даже не съм сигурен дали има друга разкрита подземна гробница. По Македония има доста, но в България не. Това е част от римските обичаи взети при траките. Обикновено са погребали всички гробници на нивото на земята, но след това от римляните приемат този обичай да ги правят под земята. Гробницата е изградена на около 2,5 метра под терена и са изкопани, са поставени много големи основи с ширина 1,50 и 80 см височина, които са с хоросан изградени и върху тях са изградени стените. Северната и южната стени са по-тънки, източната и западната са по-дебели, то двойно по-дебели, защото самата конструкция на гробницата е такава, че отгоре е имало псевдокупол или обърната стълба. Те големите блокове са наредени, като всеки стърчи от началото 50 см, следващия така и се образува покрив. От големите блокове са намерени само тия два. Всичко друго, всичко е било ограбено, когато намерите, е било ограбено от древността още. Долу, освен гробните съоръжения, е открита урна, това е част от погребална урна. По всяка вероятност погребението е било в труповизгаряне, защото не са намерени никакви кости. Намерено е само едно от артефактите, едно парченце листо, златно листо от венец, от лавров венец. Намерени също и различни съдове, свързани с погребенията, парчета от керамика, парчета от оброчни плочки, но целият артефакт е така запазени са явно... Аз съм виждал в археологическия музей, че има някакви находки интересни. Може би и този лист от венец имам го снимал това? Може и те там, но тук има също и друга могила, която е изкопана, голямата могила. 1880 година е изкопана. Тя се намира на запад от селото и от нея излезе един голям релеф на мъж, който е открито село Войсил, след това е прибран в музея 50-те години. И доста могили. В землището на селото е имал 1950 година Димитър Цончев, който е археолог, който копае гробницата да я проучва. Това е директор на Пловдивския археологически музей по това време. Той описва 60 различни могили. Това са некрополи, към 8 селища тракийски с могилни некрополи. Един е особено впечатляващ с 29 могили, другия с 12. Това е землището на село. Да. Тук живота е бил изключително интензивен. Сега тази гробница е датирана от първи и втори, но другите, голямата могила от римско време, но другите няма проучване тях. Почти всички са с някакви следи от иманярски изкопи по тях, но за това нещо трябва да се направи един обход много сериозен, да се опишат тия неща. Това вече, ако общината осигури средства, може да почне още утре. Археологическия музей Пловдив има в момента много сериозно отношение към тези неща, но просто финансирането е такова, че го няма. Ако общината осигури, те ще се облигуват. Това нещо е много добро да се направи, да се опишат, да се хварят в археологическата карта с реалното им положение, евентуално да се набележат обекти и след това на тях вече могат да се направят проучвания и да се намерят неща, които са много по-интересни от тази гробница. Да. Но в принцип района е било населяван от бесите, т.е. така са, по документи е така. Точно кой е погребан тук няма никакви исторически сведения, че е тракийски по начина на погребение и по масивното. Въобще по конструкцията може да се рече тракийски вожд. Това едва ли някой обикновен човек може да си позволи такова нещо. Самата гробница е изграждана заедно с строежа. Изкопа е направен, камъните са докарани и на място са дялани. На няколко нива са намерени
части от камъни, лета са намерени, които са обработвали и така се вървял строежа. По всяка вероятност са ги приплъзвали и са ги слагали, защото са тежки. Споменахте за множество гробници или могили в землището на селото. Аз съм ги обходил голяма част от тях, просто чисто любопитство и съм видял така, следил тиманерска дейност. Може ли да се смята, че под тях има нещо подобно, по-голямо или по-малко? Има много начини на погребение и на различни места са поставени в могилите гробни съоръжения. Може да е на върха, може да е отдолу, може да е отстрани. Докато не са получили да се огледа района, да се види. И ако има съмнение, че под някой могила има нещо, най-лесно е да се направи първо геофизика, която ще докаже има ли, няма ли, след това се правят разкопки. Това не е проблем да се направи. Казах, ако общината осигури средства, още утре почваме. Но това е неща, които трябва да се планират. Сега в момента най-належащо е това е гробница, която наистина е на голямо богатство. До няколко месеца да се направи така, че да почне да приема туристи. Тогава хората ще се убедят, че наистина в това нещо има потенциал. И утре, когато Общинския съвет му се предложи да отпусне пари за археология и за това, той ще има някаква мотивация. В момента няма как да се обясни на хората, че са нужни пари за археология, след като хората им са разкопани улици и те не могат да приемат факта, че въобще има някакъв потенциал. След като 50 години гледат тази сграда, която прилича малко на бункер, обаче вътре е перфектно изпълнението, защото не е пазнала след толкова години. Има тук странно нещо с тази сграда. 71 година има изготвени проекти, 75 година е построена и след това изчезва. Никъде не са водени никой, нито на Министерството на културата, нито на общината, нито на музея. Доста е срамно, не знам как се е случило, не е толкова важно. Съвсем случайно, преди около 2 месеца, разбрах от госпожа Диана Мичокова, която е директор на културно-информационен център Малтипе, че тук съществува такова нещо. Аз първо не повярвах. Тя вика, има гробница, камъни, вика, ти нещо са майти пише, никъде не го пише това нещо. След това видях на картата на Google, че е отбелязано това нещо. Дойдох тук и бях наистина изненадан много. Първата работа отида при кмета на общината. Към господин Иванов, това нещо. Той веднага ми каза, готов съм всичко да се направи, само да се вземе това нещо за преди общината и им предаде цялата документация. Има гласувано от Общинския съвет, че ще осигури средства. Има писмата, както ви казах. Изненадах се, че е спрял процеса. Говори с директора на музея, говори с Министерството на културата. Решение се намери. В момента е изпратено писмо до Министерството на културата. Ще се назначи една комисия, която ще определи охранните зони. Целият проблем е от това, че могилата или това, което в момента гробница не фигурира в Националния институт по недвижимо културно наследство по надлежния начин. Тя е заведена просто по една наредба 1711 от 1961 година, която определя всички могили, че са културно-исторически ценности с национално значение. Но тук, в случая, трябва да се направи тая комисия и да определи, както се казва, охранна зона. Звучи малко абсурдно, но не е. Защото в момента, ако общината реши да построи една стена 3 метра пред вратата на гробницата, няма кой да я спре, тя си собственик. Когато дойде тази комисия, ще определи как трябва да се реставрира, какво трябва да се прави, на какво нещо не трябва да се строи до нея. И след което вече ще се предпише, ще направи проект, ще се прехвърли на общината, така Ферида, ще се прехвърли на общината, ще направи ремонт и ще бъде готова за посещение. Поред мен най-късно до нова година трябва всички собствено да е прехвърлена и до пролетта, най-много до лято, не знам как са нещата с бюджетите в общините, но напълно реалистично е другото лято тук това да се работи като обект. Може да се построи пред културно-информационен център, където става информация, може и вътре да се направи. Огромна площа, това е на 100 квадрата. Определено ще следим с интерес развитието на проекта. Благодаря за отделеното време. Благодаря, че не отразихте.